Знаете ме, Рауди, аз съм Армения и сега ще текне дългоочакваното това изявите, но имам малко са писали си, не може да тегла. Така че, нали, мислих да дам някой фикс, но няма да давам. Така че ще има два победителя, които ще спечелят ранг випа и така. Да знаете, че тези двама победители имат срок от 2 дена да приемат, да ми пишат, за да ни дам кода. Защото след тези 2 дена кода просто става неактивен. Нека не може вече да го използвате. Така, аз сме 12 и кода свършва значи на 14. Дали, нека на 14 или може и 15. Така. Да видим сега вече победителите. Научените победители. И първи победител, който спечели ранг VIP в Soplex е Bobby Extreme BG. Bobby Extreme BG, ти викаш, че искаш да ти помогна с една реклама. Да, мислех да ти направя реклама и ще ти я направя, затова няма да спечелиш ранг VIP. Не можеш и двете, нали, да спечелиш два пъти в една топбола, така че да видим другия, който ще... Да видим първия. Добре, пак той. Видим първия кой е. Red War, браво, ти печелиш... Май ти пак печелиш ранг VIP. Стига си печелил, сега късмета ти е, че ти отворя, имаш въде да ми пишеш, за да спечелиш ранга. Пиши ми един по Skype или в YouTube, не знам като искаш. Да видим втория победител последен, който ще спечели ранг VIP. Виктор Озеровски. Виктория, имаш браво ти, печелиш ранг VIP. Последния, който печелиш ранг VIP. В Soplex печелиш ранг VIP. Имаш да ми отговориш ти с клипа ще ви пиша. И сега да тръгнем на телчека, които ще е такова. Значи линия е Енердус. Енердус има той табата, честито. Той снима на телефона, аз отказвам за него, гледам ти клиповете Енердус. Ники. Да, ще речем Ники, може ли? Да, може, мерси. Да, Ники, ти снимаш на Minecraft предено. Рестично, че са други игри. Само като тук мине горе 2 човека. Пиши си по-вътре, това е 1, 2, 3, не знам кое ти е по 1, 1, 2 или 3. И така, той стига нова клипове, служи си и корица, защото така само с тази картинка. Човек служи си корица. Така го стигаш много яко човек, но те не са ти пари реклами, затова реших сега ти да правя реклама. Да преминем към следващия. Следващия така обещаването на Bobby Extreme BG. Той снима също на телефон, но тук видях два клипа, които снима с телефон на компютър. Човек, предлагам ти, ако искаш да снимаш на компютър, си свали камтасията, Fraps, OBS, защото аз в момента снимам с OBS. Или пък... кое? Другото предложи. Толкова правилно ти предложих, че направо вече не знам кое друго ти предложа. Пробвам с някои от тези правила, които ти предложих. Аз съм склидал за теб, имаш 30 свободата. И така, да преминаваме към последният. Последният, който ще само ви заради това, е Виктор Озеровски. Той има 6 свободата и има клипчета. Чакай. Опа, 7 свободата. Забрал се да се видя за него. Снима на клипове и то доста клипове, има най-различни игри. Мина това са клиповете, има Happy Wars, тук Terraria има даже онлайн. Важно там някакви клипове има Danger, Rampage, Clicker Heroes, Agario,
Лига играе, гледа и след това преси Рейджа лига. Това преси чеки той си го качил. Защо са така? Не, толкова не съм гледал, сигурно, не знам, преди 2 дена. Че като ти стигнеш много готино, кажеш ли как снимаш, затова ще ти направя рекламата. Така. Добре, това беше всичко. Мен казвам на Виктор и на Red да ми пишат. Аз сега ще им пиша в YouTube, защото те си даде скайповете. Аз лично казах, мисля, че те си дадат скайповете. И от нея да им пишат до 14 или 15 ще видя гласа активни кодовете. До гласа активни кодовете по-бързо, защото ако свършат няма мога да ви ги дам. Не ми седете просто, ако чака след 12 да не пишете. Виждаме радио 2000 БГ, има скъцение радио, които правим скоро 100 абоната. И мисля пак да правя томба по-специална, ще видите. Това, което ви казвам, чакайте скоро стрим, обещания също стрим до CSGO с Хадърга БГ, спрямо Тели. Чао! Which so